Здравейте, потребители в Box 7, днес при мен е Max Killer 1 и днес ще ви покажа моето влакче. Не е много готино, ама не е много гадно. Така, някъде към 3 минутки ще тук се спускаме. Само така, така. Тъмно и го направих. Ако пишете там колкото яйца дадете, колкото дадете, толкова значи ви харесва. Колкото дали не, значи толкова процента ни хареса. Нали, схванах ли смисъла? Искам да ми давате оценка и да пишете коментари. Поне за този клип. За другите не ви искам, защото ви без това не пишете. Аз ги правя само за забавление за мен, ама за вас не знам. Не, шет! Шето е! Така, извинявам се за това преди малко стана грешка. Пуснал съм още един влак, където не трябваше да го пускам, ама аз ще го стигна. Надявам се. Така. Хубаво влакче стана тук, въпреки че само караме напред нещо. Но то не ни трябва и по-голям влак, тъй че. Това затвори обаче. Ще го стигнем! Ще го стигнем! Дръж го, бе! И там е края на влакчето. Не, тук е края на влакчето. И дека се връщат. И така. Това беше от мен. Надявам се да ви харесало моето хубаво влакче. И не само за мен е хубаво. Да. Надявам се да ми се налага да го правя много. Така, довиждане. Това беше от мен. Чуя, че примерно ти беше Max Killer.